Здравейте, съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Prop Hunt. И днешната карта е доста интересна и яка. Ей, сега ще я видите. Така, 3, 2, 1. Да започваме! Ху! Да ги намерим. Леле, защо всички сме стакнати на едно място? Мислих, че сме пръснати из картата. Намираме се в града на Спонч Боб. Така. О, вече двама умряха. Аз горе-долу знам къде може да се скрият някои хора, защото докато... Ето там има един. Чакайте, браво! Убиха го. Ти, какво си? Един се криеше под това. Тук беше Спонджбоб, къде е той? Искам да го видя. Леле, какъв е този дракон, бе? Откраднаха Спонджбоб. Не, това е лошо. Той беше тук. Ето тук за това по принцип се крие някой. Защото преди... Ето тук се криеше. Сега няма. Отдолу. Няма. Добре. Ще си падне малко търсене. Оф. Това не можах да го вдигна. Помислих си, че е човек. Картата е много яка. Няма кой знае колко много места за криене, но пък има едни две такива, дето много трудно може да ги намерим. Ами ти? Добре, тия неща не могат да се вдигат, обаче... Това не ми сваля кръв. Обаче па и не умира. What? Какви са тия неща? Оу, някой се замуби. Ама от нашите. Драконче! Дали пък няма тук вътре някой? Леле. Това ако не убия никой ще бъде позор. Тук като гледам така е тръгнал май обаче. Кво? Ще обърнем ресторанта ли? Я да видим са. Нагоре с краката да го обърнем. Какъв е този ерор дето движи тука бе? Я си имам някакви ерорчета, ама нищо. Така. О! Той е планктона. Хелло, Димитри, как си? Оф. А пък дали няма долу в канала? Никой не знае. То колко човек останаха? Трима човек останаха живи. Трима. Леле. И сега, о, вече са двама, браво. Някой го спипаха. Ето го Спонджбоб. Къде се криеш тук в канавките? Така. Някой го е преместил. Има бокуци. И то са го донеси тук. Охо, неговият приятел. Той е дебелия, забравихме името се тая. Остана... Не останаха двама. Но къде може да са тези двама? Аз видях само един до сега. Те пък ми го убиха. Къде може да са... Тук отново зад клатъра са се скрили. Не. Най-мразя да търся, оф. После така ще се скрия, ако ме намерят направо, трябва да се гръмна. Тук има кръв, ама тая кръв си беше май така. Къде сте се скрили, бе, хора? Защо никой не ви намира? Тук отдолу. Я. Може ли да се мине? Ако е зад гумата, едва ли ще го видя. Nope. Нямам идея просто. Може да се навсякъде. Тук аз не мога да се кача, ама те мисля, че скачат по-високо. Дали пък там горе не мога да се качат? Нямам идея. Я. Те може да са тук някъде, нали знаете? Никой не убих. Сериозно? Ами добре, аз после тук ще се скрия пък да видим. Така. Искам бургер. Искам бургер. Добре, станах бургер. Така. Газ към това. Всъщност аз вместо да скачам високо, аз скачам много малко. What? Не искам бургер. Не искам бургер. Искам планктон. Така. Ще бъда мишка.
Така. Чакайте са. Искам бургер, искам бургер, искам бургер. Защо се казваш ФАП? Така, тези пичове преминаха покрай нас и изобщо не ни забелязоха. Така, момчета, 3, 2, 1, let's go! Оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, край-край-край-край-край, аз изгорях, що? Добре, той го отказах, е, тук е много добър... Много добър спот, ама... Приключих. Аааа, как ме видя там, бе! Така, продължавам направо с второто килене, понеже съм много слаб и умрях много бързо. О боже, къде отидох аз сега? Добре, ще се направя такова. Исках да съм планктон. Исках да съм планктон, ама малко не ми се получи. Така, какво габелка ли ще бъдеш ти? Добре, браво. Аз съм... Оле, боже! Така. Ами... Мога да седя тук и реално, ако искам да бягам на там, ако някой изобщо идва, мога да таунтна... Опа, къде ми е таунта, бе? О-о, ето че идва някой. Абе, знаете ли, че аз всъщност мога така да го въртя? И той е много сляп! Ето така, ако застана. За момента никой не може да ме види. Не знам как да таунтна. О! Леле! Катеричка, рунтавелка. А, отказа се! Леле, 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 леле. Как само го джугвах. О, не! Човека се отказа от мен. Ху-ху-ху! Останахме... Сам трима живи! И аз съм един от тях. Вау! Аби добре, значи ще си използвам този спот. Ама те са като ме ръшнат 1000 човека и... Предполагам, че няма, защото са се усетили, че тук е празно. Уж, е, защо си мърда ми малкия пръст? Лоли. Плаши ме факта, че пред мен има трима човека и четвъртия някъде натам замина и може да се върне всеки момент. О-оу. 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 Е, това също не ми харесва. Че... Оу! Той ме изпрати да спя, браво. Този път бясно напред и да ги убивам. Хайде! Добре, пусна ме. Чакай! Чакай! Стой! Стой, аз ще убия този път. Този път аз ще убия. Я да видим. Колко сандвича ще умрат? Колко сандвича ще умрат? Бум! Двама! Уху! Един замина надолу. Така. Ето тук. Един сандвич. Не е наред според мен. Не всички са си наред. Ето нещо не ми хареса. А, добре. Хареса ми вече. Останах на 48 кръв. Но пък убих двама. Най-накрая и аз да убия някой. Сега. Преди видях един от нашите как се криеше ето на този стол. Но... Сега няма никой тук. Отивам на другата страна към къщата на Спонжбоб. Понеже... Тук ми се стори нещо, че мръдна, нали? И греша. Добре, греша явно. Така, отивам нататъка. Оф, тя пък къде беше? Ето на тук. Така, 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 така. Сега ще ви покажа къде видях един да се крие. Я да видим. Окей. Този път не са го използвали, като гледам има кръв, така че са го убили. Тук няма никой на моята любима лодка. О-оу. О-оу. Не мога да изляза. What? А, добре, излязох.
Ето оклюв, ето оклюв, ето оклюв, браво. Е, пак ми го убиха. Помислих, че аз го убих. Дем. Май ще ги изтрепем сега. То сам вече ми изглежда съмнителен. Не. Странно да има съмнече и така хвърлен. Тия правите продукти трябва да гледам. Защото не може човек да се обърне. Поне така мисля аз да е. Ето така. Има сервери, в които се обръщат нещата, обаче в този май няма. Тук долу не знам дали няма нещо. Не, не мисля, че има. Еми, сега останаха няколко човека, които естествено сигурно няма да намерим. Защото са проклети хора. Абе, тук никога не съм търсил. Е, тук ако се скрия, знаете ли кога ще ме намерят? Никога. Изобщо не съм се заглеждал в това място. То е някакво твърде елементарно. А защо тия са два пъти АФК подред? Оле, мале. Добре, тия са стреляни, така че не виждам смисъл да са хора. Останаха само двамца. Къде сте бе хора? Тук де е паднал отзад? Ноуп. Иначе тук ако падне е добре, защото едва ли някой ще тръгне да гледа точно тук, ама ако го види няма на къде да бяга. Ах, това търсене... Ще можем ли изобщо да ги открием другите двама? Така като оставим най-малко е най-гадно, защото не се знае къде може да бъде. Я дайте да видим на това моето място в канавката случайно дали не са. То е някакво елементарно, ама пък защо да не са там. Абе, кръвта вдигна ли ми се? Не беше ли по-малко? Нямам идея. Така... Мине, тук няма никой. Скрежда празно в канавката. Тук също няма никой. Времето си изтича, а ние не можем да ги открием. О-оу, не трябваше да стрелям два пъти. Зад тази кофа. Не. Сигурно са и такива. И са застанали на някакви очевидни места. И не са били стрелнати. Не знам. Няма как да знам. Остава 4 секунди. Не! Ще загубим. Тем, защо? А, убиха ги! Ама то, рунда изтече. Добре, не разбрах какво стана току-що. Спечелихме ли, загубихме ли, няма значение. Искам да съм планктона. Искам да съм планктона. Ето така. Уууу! Супер. Чекайте сега. Отивам към... къщата на Спонджбоб. И... сега. Много гаден спот взех тука. Защото... ето аз ви казах, че взех гадно място. Тук много лесно ще ме видят сега. Ако минат отзад. О, ето че ме видяха вече. Ето че ме видяха. Ето че ме видяха. И сигурно ще умра. Сигурно ще умра, сигурно ще умра, сигурно ще умра. Не, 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 не. Не искам да умирам, не искам да умирам, не искам да умирам, не искам да умирам. Еле, точно си мислих, че избягам и айде, настигнаха ме. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Видял се, че на тази карта е трудно да се крие. Има хора, които обаче успяват да се скрият по някакъв начин. Та, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Ако така може да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бройче гляхте. Бай-бай!